Здравейте хора! В днешното видео ще играем на Breaking Story 1 и 2. И... нека да влизам! Така, както винаги, аз съм едно кълпазан дете. Аз съм едно много непослушно дете. Окей, имаме възрастни. Давайте газ! Пустете ме! Къде отидоха? Окей. Така хора, днеска ще сме сами. Няма да сме с Алекс и Прещу. Защото... не знам. Защото има много драматична история. Алекс не иска да оставя Прещу. Горкичка. Знам, много така, малко тъпичко, ама нищо. Днеска ще сме сами. Утре, не знам. И този път няма да цял се. Къде е колата? Тук обикновено. Окей! Буйна напойтка. Вау! Ябалка ли? Ябалка, хора, ябалка. О, дядо някакъв. Колко лутвате? Надей се да има нещо. Хора, отиваме в момическата сала да видим, защото в момическата, ако няма, брат, не сме провалени. Така, ще спа в зелената. Искам зелената! Пред прозореца. Да! Така. Да, тук няма нищо. Извинете, вие тук имате ли нещо в шкафчетата? Нямате. Хора! Тия пичове нямат нищо в шкафчетата. Брат, това ако фрозовата стая няма, брат, ще се гръмна направо. О, и свитка. Не, поне момичетата крият свитки, това ме кефи. Я ще ми крада после. Genial Logic. Брат, аз имам чипс, не само ти, аз имам Луис. Колясик. Искам те България. Искам те България. Ау! Мазна. Някои от момчетата криеха пари тук. И бисквитки крият. Брат. Искам пак те покажам, а този път не ме. Окей, 1, 2, 3, 4. Да се възстановя ония живот. Така, хора, сега ще имаме пица. Уау. Така хора. После ще отида мисля да си купя меченцето, когато ни пуснат навънка. Хора! Аре, трябва да съберем 200 абоната, чухте ли? 200 абоната! Дам пак кой чука, бе. Чакай, ще видя тук. Пица! Вирус! Така, да, ще напиша едно нещо тук. Subscribe. Боби. Studio. BG.
Subscribe Bobby Studio BG. О! Breaking news! Breaking news! Чакай. Много хубаво. Така. И едно! Аз няма скипвам, не ми пука. Emergency broadcast. The poor gay has become villains on the loose. Villains destroying Roblox games. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside. Extremely dangerous to keep doors locked and the window closed. Use boards to secure your windows and doors. The leaders Kawi Wowie. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated. 3 точки, брат. Много умно. Вау. Ще съм гръмна направо. О, не, сега с нас си разкот. Имаме ли голям така? Да, имаме. Даже двама. Само да не атакуват моя лаптоп, на който си към Roblox. Там ми са цели... Ей тука, хора, ей тука ми са целите данни. Това за... Тука ми е паролата, имейла за YouTube канала. Гладен съм, хора. О! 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 Don't touch my laptop! Не ма би! Так му се хилнах преди малко. Don't touch my laptop. Don't touch my laptop. Не пипайте моя лаптоп. Първо хора, обръщайте внимание на разбития прозорец. Първо ще обръщаме внимание на моя прозорец. Не ми пука, че е сиво, пак ще го направя. Сега става? Не, сега не става. Готово? Надявам се аз и този руския тук да сме най-добри направили дома. Тук буквално се е краш. Тук буквално се е разбил пицата! Не, това беше много добър. Аз... Откия човек си го брат. Бог да го прости. Бог да го прости. Вие там, момчета, готови ли сте? То аз съм момче, ама това е друго. Окей, вие тук сте готови. Казвам ви. Моето чудо това лего трябва да е защитено на макс.
Хора, той легло трябва да защитено на макс. То е най-важното легло. И още така, на всеки случай. Don't touch my laptop. Brr. Brr, brr, brr. Юдзита грее чоп. Бобката X-Pro Maxi за тик. Най-много сме го направили. Най-добре сме го направили. Hello. Да, хора, какъв е кода? Хора, пишете в коментарите какъв е кода, защото брат аз не знам. Ето, даже този код не става. О, пица, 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 пица. Pizza, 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 pizza. Tu pizza. Tu pizza. Хора, вижте там от кухнята най-добре се виждат. Винаги е така. В голяма безопасност на хора, брат. Хора, брат, много хубаво. Your friend. Но аз нямам приятели. Да се игра. Проявете бързо! Сега на всеки случай пак ще приготвя Don't touch my laptop. Don't touch my laptop. Брат, не ще речам. Другите ги избиват сериозно, брат. You can't sleep right now. Господа. Разбивам вратата, хора. Аз съм силен, ще разбия. Ту. Всички оцеляха. В розовата стая всички ги атакуваха. Един човек го убиха. Кой човек бе? Окей, то, който най-добре защити къщата, нищо стана. Аре, бе! Искам да изляза! Па! Окей. Излиза скала, лауа. Скала, лауа. Скала, лауа. Излиза. Скала, лауа. Скалата, лауа. Не си го правиш! Ой. Прочитал нинджа, брат. Ега си нинджа. Това си е къде е? Да. Аре бе, заминавай си.
Мазна. Он не умер. Котю! Макар че ти ма хапа. Сега, нали няма хапа? Слушах да ти кажа дали няма хапиш, ама ти ма хапа. И дай срам, ама никак. Ама никак си не дай срам. Хора, какво ще правим? Това на всичко на Боже... Господи, това за къде? Що ми бие демидж? Дайте ми. Да, аз просто нямам много енергия. Атомна ракета. Атомна бомба, хора. О, ябалка. Наистина. Истинска ябалка. Ме е страх. Значи път защитавам. Окей, дефенд. Иска дефенд. Хора, натискам тук емоутс дефенд. Споко прешко. Споко прешко. Я, мазна. Пачки, пачки, пачки. Важното от тези пичове да получа пачки. Пише ми. Котю, полито спати. Мау, папи! О, пак ли си ти тука? Аре, бий мене, бе, що не я биеш, бе? Мазна! Мазна! Гонimca, jej! Gonica, gonim se z buchałki, со stojagi. Хора, пишете в коментарите дали искате да снимам Spider-Man 1 или 2 или Miles Morales. Изберете. В коментарите пишете, брат, моля ви. Хора. То ще го бия аз. То се... Ау! Ядох си чипса и заради тебе, вече нямам чипс и заради те! И заради те нямам чипс! И заради те! Мазна. Аз за чип... О, имам $100. Хора. Аз още не съм си взел пицата. Как ме нахрани тази пица? Иначе щях да стана, окей. Мазна! Мазна! Това мазна ми се завря в главата. Мазна. Мазна. Брат! Хора! Хора! Знаете ли какво ще ми кажа? Мазна! Хора, не съм нормален. Ама наистина не съм нормален. Ще излезем навънка. Мазна!
Навънка ще излезе най-накрая. Мазна! Няма да спръсва мазна малко. Ау! И заради вас се спънах. Аз ще купя мечо. Не знам що. Няма се подхлъзвам! Мечо струва $60. Чуть више ставам. Не видим. Само го махна и съм готов. Хора, аз поводях с това маса. Хора, пратете ме в болницата. Не съм добра. За всичко. Хора, специално искам да се подхлазя на то след. Блок си Март. Как на 500 метра? Това е по-малко от 500 метра. О, Боже Господи, помилуй. Кой? Как отворихте сейфа, моки? Как го отворихте? Как го отворихте? С мозък. Който очевидно някак си го имате. Така. Главата. Всеки ден по един видеоклип, всеки ден се качва видеоклип. Хора, разписанието ми е много хубаво, всеки ден и по един видеоклип. Даже сега, когато почна в България, почне вече втората смяна. А не, по втория срок, да, аз ще съм някъде около втора смяна, да. Аз ще съм това. Аз ще съм първа смяна. И може би ще има 2 видеоклипа. Но не се знае. Пишете в коментарите. Не знам всичко. Всичко искате, пишете освен хейт. Ако хейтвате, бам. Ако има расист, ако сте расисти, бам. Ако използвате думата мазна, бам. Само аз мога да използвам. Хора... Хора, ей сега идвам, отивам да взема това... не, спада отивам, той е пред мене. Казвах, аз само мога да използвам думата мазна, затова... Мазна! Ей, хора... Знаете ли какво ще ви кажа? Мазна! А не, хора, не съм отворен, не взема да моля ви се, нищо да не стане. Къде са останалите? Вие смените. Къде са останалите? Чакайте да включа компа. Окей, аз се скрия на всеки случай тук. Няма да отварям. Иска да отварям, аз няма да отварям. Нека работа без аварийна, няма да отварям. Отвор. Ако искаш, ще жертвам, няма да се жертвам живота, аз пък ще жертвам. Пич, ти си рискуваш живота. Много умно. Да, много хубаво. С левата бъгна. Лошо почувствие имам. Винаги имам такова. Рейко.
Аре, оплаши ме, ба. Една година по-късно. Уау, брат. Ако искаш умри, не ми пука. Отивайте, аз сега се бия. Борай колко трябва да сме. Хора, не! То ще ме гръмне, По сценария нямаме това. Бийте се. Аз няма съм бил. Дали няма ме виждаш? Че не ме виждам. Ау! Жай, по-леко. Човек, остава там долу. Не. То спичи се бичи, да се воде, давай. Аре, ударче. Фреш хот пица. Да, много е фреш пица. Чакай, аз даже не видях цвета. Давай, влизай! Боже, как стоим на пътя. Празна главата ти е празна. Ти слизай, аз се кача горе. Аре, чао. Окей, аз съм жена, ще трябва да се бия. Дали бягаш, искам пица! Окей, бягай. Оу! Май гош. Аре бе, умирай. Не, хора, не, very low. Аз съм на very low, не. Ако мрът ще трябва да продължа към втората част. Всичките ли ги преби? Ние ги пребихме. Ние сме силни, освен мен. Аз съм брат. Полупребит, полусмиран. Поде пица имаме. Путех истинска пица. Цялата е изяждана. За утре escape the house tomorrow. Утре е 6. По-скоро днеска, утре в играта ще... Да. Така, хора. Ето, вижте, даже тук се оплаши. Скейт. Хора. Пице. Сотка. Махай се. Хора! Убих ги двамата. Аз съм цел... Как съм се... Ставай! Къде? Да. Не, се трябва. Имам скери уеди. Хора,
видеото стана дълго, така че следващата част ще я снимаме утре. Така че, сори хора, наистина сори. Утре ще снимаме следващата част, а сега ако умра, че очевидно. Сивър. Фух, избягах. What? Къде? Нататък? Няма къде. Нататък няма. Хора, се жертвам живота. Хора, много съм тъп. Хора! Така, The Hungry. И хора, връщаме се тук, където бяхме в самото начало. За това. И хора, това беше за днешното видео. И... Бай!